Добро утро, ученици! Днес ще наградваме. Сега, деца, първото, което трябва да се довършим дома. 5 задачи. Не, 6. Не, 7. Не, 8. Не. 85. 1885. Не. 2835. Не. Чакай. Колко има? О. 100 530 853. Окей. Ето ви теста. Ама това е по математика, що има проект. Науката не спи. Да, хора. Забравя да ви кажа, днеска имаме малко контрол. Колко малко? Около 45 минути, да. Окей, деца. Това е много лесно. Дори и децата в трети клас го знаят. В трети клас знаят Хогвартс? Това е само малка работа на преналите. До Костадин, ние не сме наплегнали. Вече сте. Какво е това? Не знам. Но ми се жмя 2 пъти. Имате домашно, проект, упражнения и следващия път ще ви изпитвам. Довиждане. Мислех, че по-лошо можеше да стане. Добре дошли в моя клас. Надявам се да сте готови за новия тест. Надявам се. Първата наша задача. Разгадайте мистерията. Какво се очаква от нас?